дава нюанс на швейцарска градинка. Вижте само тези полочки. Чувствам се, все едно съм в Швейцария. Геометрията, градусите, всичко е направено с точност. Тези, които са правили тази градинка, са дали всичко от себе си, така че да направят това райско кътче най-хубавото в България. Само вижте мартеничките, тук не придава нюанса. Вижте тази чешма, сложена точно в центъра на тези хубави швейцарски плочки. Виждате тук, може да видите баскетболно игрище с много хубави бели ленти, които всеки ден ги боядисват. Вижте пейките, чисто нови, няма нищо на тях. Даже водата е хубава, като няма и вода. Вижте какви хубави уреди има за старите хора, които трябва да тренират. Само вижте тази красота, толкова добре дизайно нещо. Никога не съм виждал такова нещо, даже и в Швейцария. Вижте, даже тук може да видите и хубавите лостове, които всички батки може да тренират всеки ден. Само вижте, тук даже някой си е сложил тиксо, което това тиксо им помага. Много е красиво тук, не мога безспорно да кажа нищо лошо за това нещо, за това райско кътче. И вижте само колко камери има тук, как хората се грижат за тази хубава градинка. Тези хубави канавки може да излучат цялата вода и тук да бъде уникално място. Вижте даже хубавите модерни лампи. Зона с 24 часове наблюдение, администратор Столична община, контакти. Тут. Вижте каква хубава градинка за малките дечица. Даже тук идват хора, които са редовни фенове на тази градинка. Вижте как всичко е толкова модерно. Вижте тези цветни огради, които са толкова безопасни, че даже като паднеш, вместо да те боли, да ще прави точно обратното на боленето. Вижте тук какви модерни кошчета не са на земята да падат, а са вградени с този хубав стълб. Тази асфалтова настилка е толкова добра, че мога цял ден да карам колело. И няма нищо, което да ми повреди колелото. Вижте колко е гладко, хубаво направено. Направо се едно, тук съм се родил и тук е райското кътче на Господ. Тук всеки ден той си почива. Това, даже вижте какви хубави дръвчета има. Даже са красиви без да има листа по тях. Толкова красиво. Толкова е хубаво, че не само там, и тук има място, където да си заключиш колелото.